Пенчо Иванов Семов е роден на 25 май 1872 г. в село Цвятковци, Габровско. Макар и невръстен, той поема постъпките на баща си в търговията и заедно те отварят малък магазин в Тутракан. В него момчето печели първите си капитали – 6000 златни лева. Завръщайки се в Габрово, Пенчо открива любовта в лицето на Аница, дъщеря на заможен търговец. Двамата се женят през 1898 г., а с баща й основават малка фабрика за сапун Талев Семов. С печеленото Семов навлиза като акционер в редица габровски текстилни предприятия, сред които фабриките Принц Кирил, Надежда и Александър. Последват барутно дружество Принц Борис в град Русе, цигарената фабрика Ксантийска роза в София, фабриката за юта Кирил в град Варна. Навлиза в банковото и застрахователното дело. Инвестира в българското параходно дружество във Варна и от 1934 г. става за кратко негов председател с 48% от акциите в него. Пенчо Семов притежава акции в 30 предприятия, които осигуряват прехрана на общо около 15 000 души. След края на Първата световна война, Франция подкрепя желанията на Венизелос Гърция да има излъз на Черно море. Това трябвало да се случи с отделяне на Странджа и Родопите и градове като Пловдив и Бургас. Семов прави спасителен за България ход и през 1919 г. предоставя 300 000 златни лева на Херман Гислер и Жерве Кенар от Френския колеж Свети Августин в Пловдив, за да лобират в полза на България. Двамата французи достигат до съставителя на проекта за Ньойския договор и му доказват, че в желаните от Гърция територии живее българско население, след което Франция оттегля подкрепата си за такова делене. Двамата достигат и до финансовия комитет на победителите и ги убеждават да се намалят репарациите от непосилните 12 на 2,5 милиарда франка. Години след тези събития Семов ще посрещне във вилата си гости като английския легион и цар Борис III, който лично ще му благодари за стореното за България. Пенчо Семов умира на 10 юли 1945 г., оставяйки след себе си капитали на стойност от 1 милиард и 82 милиона лева. Смъртта е милостива към него. Той не доживява краха на всичко, което съгражда, както и репресиите застигнали предприемачите в България. На 23 декември 1947 г. собствеността на фабрикантите е национализирана. Семейство Семови е изхвърлено от дома им, а осиновеният син на Семов е изпратен в лагер заедно с биологичния си баща Петър Кедев, директор на една от фабриките на Семов. Кедев не доживява да види свободата отново.